Добър ден на всички. Аз съм новия тук, F-16 блок 70. Стелт, почти, бърз, много, умен, абсолютно. Готов съм да командвам небето. Я си гледай дот работата новобранец. Докато ти си бил в Кашон, аз съм летял на 3 мисии с половин резервуара и без половината уреди. Айде стига с това небето, дайте ми земна цел и ще я направя на пепел. Аз не летя, аз газя. Извинете, господа, мога ли да се включа и аз? Аз съм учебен, но амбициозен. Всички единици мълчание. В ефира. Ф-16, не си още с българска. Регистрация спокойно. Миг стига си мрънкал, оценяваме. Опита. Су-25 остави. Земята за по-късно. Л-39 върви на симулатора, точка и не се бутай напред. Поне някой да ми смени дисплея, още показва съветски час. Аз съм си добре, само дето стрелям по диагонал. Добре да е, ще почакам още някоя година. На това му се казва тък военно-въздушен зоопарк. Но каквито и да сте, вие сте моите птици, подредени и готови.